Така, здравейте! Аз съм Алек, който сега ще ви покажа как да си свалите Outlast плюс Outlast Wild Shoulder. Сега в момента се е на 6,3%. Докато стане играта, тя ще бъде вече на 100% и ще се свали естествено на минута. Но когато трябва да го сваля, още малко стана свали. Така. Вече е на 7%, 7,2, 7,4, така, докато стане играта. Този клип ще... Вау! Леле, колко много мисло, бе. Тук много кръв, бе. Какво става с тия хора, бе? Е, тази Wipe Shoulder е такава съща. Но трябва да знаете, че днеска е най-възможно да кача този клип в YouTube и ще бъде по-добре за вас, но трябва да стане на 10%, че да сваля, бързо се сваля. Играта не е толкова бавна. Но той е малко качествено записано. Така. Така. Вече 2 минути. Аз мисля да го спра клипа, когато стане готово, вече ще продължи. Така. Играта е на 30% и сега малко забива, но играта ще стане бързо и бърза. Вече е на 36%. Така още бавно зарежда, вече на 38%. Аз се виждам даже в огледалото. Да, да, само да се свали, ще направим още един клип.
който ви обещавам, че ще бъде много кратък и ще обикаляме вкъщи. След като направим този клип как се сваля ауто, аз много бавно сваля нещо. Така, на 10 минути мисля да прекратявам, защото нямам много място на телефона, защото с телефона снимам и такива работи, но така вече е на 40%, представете ли си? Не на 39 е още, малко още остана. На половината аз малко трябва да тръгвам хора, защото... Да, защото... Windows 7 имам, това е тази игра за Windows 7, да. Защото аз много инсталирам в момента и двете игри... Така. Така, сега. Когато вече са... Вече на 39,3. Забива, но... Така 40 минути стана. Утре е 1 април, между другото. Да, утре е 1 април и Дейлинг 27 март. 30 да клок и един час назад се сварява. Кога беше вчера или миналата седмица беше? Събота, неделя на 27 марта, да, миналата седмица беше. 27 марта в 2016 сме 31. Другия месец сме април. 1 април, да, 1 април е ден на шегата, утре е ден на шегата, между другото. 1 май, 1 май, вижте кога е Гергьов ден обаче. На 6 май е Гергьов ден. На 5 е рождения ден на дядо ми, който почина. И между другото... Така. Много бавно сега седи още на 3 деца. Айде бе! Благодаря, че гледахте. Ето е, продължава. 39,6 ще да бъде на 50%, но нещо не става. Даре.
Така. Благодаря, че гледахте този видеоклип. Аз бях Алекс, който направи 10 минути този клип. Сега знам, че играта на 40%. Ще изчакам да се зареди до 100%, че да я пусна и да правим клипове с нея, за да може да снимам и да качвам клиповете как игра Outlast и Outlast Live Showbar. Но има Outlast 2 и Outlast 3 създали вече. Когато стане клипчето, накрая ще кача, сега с малко ще кача. И естествено благодаря, че гледахте този видеоклип. Аз бях Алекс, абонирайте се за моят канал, дано да ви е харесал клипа, ако ви е харесал палец нагоре, ако не ви е харесал палец надолу. Благодаря, че гледахте този видеоклип. Довиждане!